Според генерал Червенков, връзката между престъпността и тероризма е важна и трябва да бъде изследвана, защото инструментариума за взаимодействие между двата опасни сектора става все по-развит. Въпросът за връзката е важен, защото много лесно за някои видове престъпност, организирана престъпност, много лесно може да се премине границата от чисто икономическо престъпление към политическо престъпление. То да получи политически привкус. И особено според мен, бих казал с две думи, са особено чувствителни престъпни пазари като каноаджийство, трафик на хора, наркотрафик и наркоразпространение, контрабанда. Според професор Петър Нюман от Международния център за изследване на радикализацията и Раджан Басра от Кралския колеж в Лондон, европейските страни трябва да бъдат изключително внимателни по отношение на връзката престъпност-тероризъм, тъй като в голяма степен именно нейното пресичане би ограничило силно възможностите на терористите. Престъпността и тероризма създават все по-тесни връзки и то на високо ниво. На този етап това се наблюдава много повече на места извън Европа, но развитието на това явление е директна заплаха за Европа. Образно казано, тази връзка създава професионалисти в областта на тероризма и по-конкретно по отношение на радикалния ислямистски тероризъм. Връзката между престъпността и тероризма може да бъде забелязана дори в социалните мрежи, както и във всички съвременни модели, които радикалистите използват за привличане на последователи. Тя може да се открие и при всички сериозни терористични актове в Европа, независимо къде точно са извършени те. Конкретно за България, връзката между престъпността и тероризма не представлява непосредствена опасност за момента. Бдителността обаче не бива да се притъпява, защото в съвременния свят никой не е застрахован от потенциални заплахи, без заключението на участниците в кръглата маса.